На 4 декември 1946 г. в крайдуневското село Козлодуй местните жители са обзети от неописуемо вълнение. Една съкровена мечта е сбъдната. Селото тържествено открива първата си гимназия, преодолявайки всички административни прегради. Тези местни възрожденци повели децата към светлината и знанието, към духовността и словото българско. Година след година новото училище заживява с пулса на времето и се налага като храм на знанието, за да достигне 65-я си юбилей, съвременно и модерно, съхранило дух и традиции и обогатило обучението с високи технологии. Директорът от основаването на училището през 1946. Този е вторият директор след господин Николов. Директор от 1942-1996 година. Добър човек. Това е третият директор на училището, който учиш в момента. Господин Славчо Зарков. Тази жена, предполагам, че ти я познаваш. Това е нашия директор, бъдещият настоящ директор на нашето училище, госпожа Николинка Тодорова, директор от 1992 година до днес. Уважаеми ученици, уважаеми учители и гости, днешният ден е светъл празник за всички нас. Днес честваме нашия патронен празник и 65-годишния юбилей на нашето училище. Вече 65 години поколения наред носят в сърцата си името, спомена и честа да са възпитаници на средно общообразователно училище Христо Ботев, град Козлодуй. Достойната дългогодишна история предизвиква у нас днешните негови ръководители, педагози, ученици и родители чувство на гордост, на удовлетвореност. СОУ Христо Ботев е част от съдбата на просветното дело в Козлодуй. То е уникално образователно и възпитателно средище. То е извор на интелигентни и талантливи млади българи, водени от амбициозни учители по пътя, осеян с трудолюбие, постижения, победи към трайни и качествени знания, умения и компетенции. Гаранция за една успешна житейска реализация. В училището умело и неразривно се преплитат традиции и иновации. Достойни за патрона си неповторимия Ботев, с чест носим училищното знаме, популяризираме училищния химн, сътворен от ученици и учител от училището през 2008 година, а с това и предаваме българщината на поколенията. Мъдростта на педагогическата колегия и отговорността на родителската общност способстват развитието на учениците ни и подкрепят стремежа към самоусъвършенстване, към творчество и новаторство.
Традиционно наши ученици от всички образователни степени заемат призови места в олимпиади и състезания по английски език, руски език, история и цивилизация, информационни технологии, математика. Ученици от випуските 2011, 2010 и 2009 са лауреати на национални олимпиади. Училището ни е учебен и изпитен център на Кембридж училища в България за сертифициране на знания и умения по информатика и информационни технологии. Успешна иновация в образователната политика е обучението в профил туризъм. С вълнение и ентусиазъм се провеждат Ден на талантите, Ден на Европа, инициативите Мениджър за един ден, Родителите в час, а през настоящата учебна година се оползотворява пълноценно учебния ден с участие на 206 ученика по проект «Успех». Нова сфера за реализация е работата по проект за междуучилищни партньорства по програма Коменски по актуалната тема «Фолклорът и танцът срещу тормоза и агресията в училище». Срещите с партньори от 6 европейски страни обогатяват уменията и познанията на настоящите ни гимназисти, мотивират ги за нови творчески изяви. Резултат от успешни учително-родителски и ученически екипи, бивши и настоящи ученици от СОУ Христо Ботев се изявяват като отлични спортисти, художници, виртуални музиканти, достойно носещи по света ботевското име. Трайна диря в историята на училището ще остави клуб "Съхрани българското" с национална дарителска кампания "Да спасим кораба Радецки", с ценна историческа сбирка в сградата на училището и с многобройни изяви на общинско и национално ниво. В навечерието на патронния празник и на 65-та годишнина от откриване на гимназия Христо Ботев в град Козлодуй е време за равносметка. Уверено в правилно избрания път, доказало се през десетилетията с постиженията на своите възпитаници и готово да търси новото, полезното, красивото, училище Христо Ботев ще продължи да посреща бъдещите си ученици, педагозите ще продължават да образоват и възпитават козлодуйските млади хора в обновена и съвременна позитивна учебна среда, прилагайки европейски методи, форми и стандарти на работа и гарантирайки равен достъп до образование. С изграден висок обществен имидж, училище Христо Ботев е бъдещия образователен център с оптимални условия за формиране на креативни, пълноценно реализирани и отговорни личности. Училище с достойно минало и настояще е бъдещето училище желана територия. Честит празник!